нещо там. Значи да без намотес. Браво! Айде сега на риската. На иската на топчето, топче се топчето. Просто капотам и хулам. Айде сега пиле пак. Ама. Айде. Виж София как те гледа. Виж. Привет! Намо. Искам пусне нещо тона. Еми, дай да те снимам и да те пусна после. Да. Айде кажи пиле. Аз знам. Иска нещо там. Значи да без намотеш. Айде сега на риската. На иската на топчето, топче се топчето. Просто капотам. Аз вихалам. Така, и да нищо тоби. Намо тая тебе. Защо ще ме удреш? Тото намо. Ще удариш София така. Тото намо. Не искаш ли да изпратим на тати? Тото много ще стане. Какво ще стане? Ти си тата. Искаш ли да изпратим на тати? Тупо. Самуиле. Я сега да снимаме бебенцето. Айде.